Слезай. Айде, бегай. Обичам те. Какво стана? Не плачи. Машала. Ей, Гюр, дай вода, че бе е жален.
топла. Бягай да я точи студена. Далеко е водата, Осман бей. Не! Аферин, Георино. Такъв бабаит не бива да се трепе. Я, бе, Бекире, слез от коня. Слез да видим кой от двама ви е по-ербаб. Слизай. Слизай! Георг Пищов не бара. Резил! Гледай са, Георг. Хубаво гледай. Хубаво.
Мърдай! Хайде, хайде, Чедо. Кажи, тати. Кажи. Хайде, дъщо. Господи Боже наш, послушай нашия молитвен глас и направи да оздравее тая твоя рабиня Мария от налегналата е душевна болест и да се обърне към теб, нашия Спасител и Господ, и да получи вечното спасение. Амин. Дали ще проговори детето ми, отче? Следвай волята Божия, чадо, и детето ти ще проговори.
Ячедо, кажи ми нещо. Хайде, де. Кажи ми нещо. Следвай волята Божия, чадо, и детето ти ще проговори. Слизай долу. Слизай! Слизай долу! Слизай! Слизай, ще те убия! Слизай долу! Би! Чакай! Би! Чакай! Чакай!
се!
удряй! Убивай! Козирог.
Бягай! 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 Ubigo!
си баща! Мария! Пусти. А? Коя си ти? Аз съм Ахрянин. Ахрянин! Ти? Ти си? Ти си християнка? Thank you.
убия! Ще те убия! Ще те убия! Аз ще те убия!
Мария? Ти си Мария? Мария. А сега кажи, обичам те. Обичам. Обичам те. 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 Толко май Бог е един. Само дето му викаме различно. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!
Аллаху Екбер! Аллаху Екбер! Аллаху Екбер! Бисмилляхи Рахману Рахим! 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 Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Эшхеду ан ла илляха илля Аллах! Эшхеду ан ла илляха илля Аллах! Эшхеду анна Мухаммеда Расуля Аллах! Эшхеду анна... Баста.
Мария. Обичам те. Thank you.
Биршуа. Да, господарю. Биршуа. Единствен лъч мой. Обичам те.
Не.